па си да настигнеш поляк, то не че форумните профите карат по-бързо. Я го видим сега как ще се насмете по тунела. Сега виде 3.80. А, ела бро. Защото те се насмитат. Я вижте как е горе съборен тунела. Ъгъл е направен на арката. Дай газ бе, пич бе, дай газ бе. А да наложи тук за завода на Пежо той, а? И да отбиеш от... Много клипчета сме снимали във Везу, там спирах преди, ама без антена не се фаща. Мене я сега седех 2 месеца в България, не се стих да отида да си купа една антена за интернет. Имам една, я бях купил чисто нова и не я разпознава лаптоп, не знам що така. И се бех наканил да отида до Илиенци, ама да си носи и лаптопа, директно да пробваме там дали ще тако, дали ще разпознае лаптоп. Е. Чай, чуваме песничката за Бат Иво. Пригответе се да се отклоните надясно след 800 метра. Сам. Huawei беше свързан, добре. Корчата лета си. Само че... Ето, Бате Иво. Тази песен е за Бате Иво най-добрия. Чипи бебе, you know. Бате Иво стана хачия бело брат, още си е яко лулут бе брат. Бате Иво бирата налива, за него купона никога не спира. Бате Иво стана хачия бело брат, още си е яко лулут бе брат. Бате Иво бирата налива, за него купона никога не спира. Бате Иво е за Европарламента, не обича мангали и мента. Отива той да гласува за един закон, с който ще му го набие на Макрон. Последния път спах е тук долу пред магазина. В очите Бате Иво е от най-добрите от Софето Бис.
CPT-то кара S-клас. Всяка Касо Силва бас. Моцарт и Металика. Тук има една камера са горе на високото баш. Ама то до там така или иначе убиваме скоростта, защото Бейра е жесток, е тук не се вижда, ама Бейра е много жесток. Има фенове безброй, знаят български, аре бандата и умната, сега да става веселбанда. Ате Иво стана, хачия бело брат, още си е яко луд бе брат. Пате Иво бирата налива, за него купона никога не спира. Пате Иво стана, хачия бело брат, още си е яко луд бе брат. Пате Иво е шефа, обича да си прави кефа. Иначе е там долу интернета, нали влиза се, е до тази сграда. И се раздава, но на древните душици не прощава. Абе пич! Здрава царя на купона, бирата си шора, истината казва в очите и тези. Скупените книжки като мишки църкат от землянките си. За фамилията всичко дава, без за себе си да мисли. Когато вечер спрема, айде, карай с това пежо, бе! На клавиатурните е нинджи. Всичко може, бати Иво, проблеми за него няма. Не върна от рама, с черни очила, от ескласата се поудава. Гледате, готов за победа, Европарламента го очаква, бате Иво никога не се оплаква. Бате Иво стана хаджия бело брат, още си яко лупе брат. Бате, да си наймеш бус 12 евро на ден, на месец 360 евро. Още си яко. Това бати по-готино, вместо да си купуваш. Това е 12 евро на ден, аз съм сигурен, че ако го вземеш за месец, даже ще е по-ефтино. Мигач се дава, блонди. Ще им се изхъби мигач, ако дадат мигач. А, тия магазини ги нямаше преди, бе. Гледа от кога съм минал. Иначе е там пред хотела, по-долу се влизаше с камиона. Също се фаща интернет. Ама през ден е пълно с коли, е тегъл. Само за през нощта става. А, спрел е някакъв камион там. Превишавате ограничението на скоростта. Макдоналдсите също във Франция имат интернет. А тук има... Да бе, фактически има един черен път. Мога да се спре между Макдоналдс и хотела. И да си избираш кой интернет е по-силен. Падна там. А, Сан Хосе Лопес с марокански номер. Ха. Защото в Сан Хосето бачкат по принцип с частни камиони много, ама за пръв път виждам марокански. Те могат ли да бачкат в Европейския съюз? Е, това са заводите на PSA Group. Праци, Троени, Пежа.
Вандът. Това беше Везул. Пътуваме към Марсилия и имам още 594 км. Всъщност аз не знам какъв маршрут ми дава. Така е пак за Батеево. В смисъл от тук ще карам надолу, нали, Безансон, Мойран Сен Монтание, Лонслес Салуниер, до Лил, през Буркен Брезе. Ей, тук е жесток байра. Много тъп. Свали ми на 11-та скорост. Чай да... Опа. Така, сложи го на ръчни, ще се остане сега на 11-та. Въпреки че едвам катери, лале, умира. Е, 540 коня този камион, обаче не става. Въпреки че беше хубаво да го изпреварат тоя. Защото тук по завоите ще ме мота много. Но дребните душици не прощава. Това добре го е казал тоя пич. Истината казва в очите и тези скупените книжки като мишки цъкат от землянките си за фамилията. Всичко права без за себе си да мисли, когато вечер преборбата с живот раздава кълна плавя турните е нинджи. Всичко може бати дин, проблеми за него няма. Не върнал драма с черни очила, от ескасата се дава. Дедът е готов за победа, Европарламента го очаква, бате, никой никога не си оплаква. Бате Иво стана хаджия бело брат, още си е яко луд бе брат. Бате Иво пирата налива, за него купона никога не спира. Тия видеха как изпреварих на срещното и не смят да ме изпреварят. Това ти карат си зад мене. Явно решиха, че съм луд нещо. Оха, ай, бандът. А, е много весело, юната и така.